Здравейте! Искам да кажа нещо на тази мръсна зелка, пачавра, долна, прадлива, миризлива, гнослива Ана, модератора, дето са прави баси букука и бахти човека. Ки сте работи, бе. Значи сега, как се казва Ана точно, не мога да ви кажа, обаче или нещо Антонийка ли, Атанаска ли, Спаска ли, каква е? Анастасия, тя на всеки различно казва. Значи, не искам да й вярвате на тая проститутка ефтина, защото... чакай сега, трябва да се обърнем към нея. Ей, въшло, тая ще ти пръдна, докато ядеш супа, лъжицата, като загребеш чорба и като си я сложиш до устата, така ще пръдна, че да фръкне чорбата на лицето ти. Така ще пръдна в канчето, дето надробяват да ядеш трици, попара, букуци. Ей, прасе мръсно. Виж са, гъза ти като два тира, залепени един за друг. Бах ти, човека! Чакай, че ми замириса гъза ти, въшло. Ти ма добитък, ти в сладкарница живееш, ти виж са да ко приличаш, свиньо. И кажи ми, защо лъжеш малките момчета и ги караш да се острят техните пишлета? Защо? Знаеш ли, че ако те видят каква си дунда, направо чурлинките им ще увиснат като някои конци. Направо като те видят. Срам и позор. Защо заправиш на красива, като ти си едно тлъсто ремарке? Ти си едно тлъсто ремарке. Това е просто. Не ставаш за нищо. Ти си един отпадък. Ще ти пръдна на гроба, въшло. Няма да прави, че ти има будката майна. Само лъжи хората. Иначе се криеш. Ще се криеш, защото ти ако се покажеш, цялата планета гъза ти ще заими. Къде се скрива, не да знам. Набутали са тъй в една пищера, гъза ти натъпкана като някои чували с дрихи. Натъпкани, да не може да... Защото като отвори там портата и ще спадат дрехите, всичкото. Букук. Направо ще ти обрежа клитора, мръсния, гадния, прадливия, свинския. И кожичката ти като я обрежате, като я обрежа малко бавно, после ще я взема и като огладнееш, ще ти я таковам над носа, ще я дам да я душиш и ще я въргарям по муцуната, да миришеш, да я душиш, като някой обелка от луканка. И ще я дам. Чули, въшло! Ще има той там, мамо! Да има той талера, мръсната, свинската. Айде, ти се ръна гроба, пръдло. Няма се занимавам тук с тебе цяла вечност. Ти си мислиш, бай Колю, не те позна, малко ти ума, нямаш мозък. Не ме яд, че лъжеш, яд ме, че не можеш да лъжеш както трябва. Личи си, че си дунда. Мри там, пръдло. Здравейте! Искам да кажа нещо на тази мръсна зелка, пачавра, долна, прадлива, миризлива, гнослива Ана, модератора, дето са прави баси букука и бахти човека. Ки сте работи, бе. Значи сега, как се казва Ана точно, не мога да ви кажа, обаче или нещо Антонийка ли, Атанаска ли, Спаска ли, каква е? Анастасия, тя на всеки различно казва. Значи, не искам да й вярвате на тая проститутка ефтина,
Щото... Щото... Чакай сега, трябва да се обърнем към нея. Ей, въшло, тъй ще ти пръдна. Тъй ще ти пръдна, докато ядеш супа, лъжицата, като загребеш чорба и като си я сложиш до устата, така ще ти пръдна, че да фръкне чорбата на лицето ти. Така ще ти пръдна в канчето, дето надробяват да ядеш трици, попара, букуци. Ей, прасе мръсно. Виж са гъзъти като два тира, залепени един за друг. Бах ти, човека. Чакай, че ми замириса гъзъти, въшло. Ами, ти ма добитък, ти в сладкарница живееш, ма. Ма ти виж са на ко приличаш, ма, свиньо. И кажи ми, защо лъжеш малките момчета и ги караш да се острят техните пишлета? Защо? Знаеш ли, че ако те видят каква си дунда, направо чурлинките им ще увиснат като някои конци. Направо като те видят. Срам и позор. Защо заправиш на красива, като ти си едно тлъсто ремарке? Ти си едно тлъсто ремарке. Това е просто. Не ставаш за нищо. Ти си един отпадък. Ще ти пръдна на гроба, въшло. Няма да прави, че ти вад бутката майна. Само лъжи хората. Иначе се криеш. Ще се криеш, мин. Защото ти ако се покаеш, цялата планета гъза ти ще заими. Ма къде се скрива, не те знам. Набутали са тъй в една пищера. Гъза ти натъпкана като някои чували с дрихи. Натъпкани, да не може да... Защото като отвори там портата и айде, ще спадат дрехите, всичкото. Букук. Направо ще ти обрежа клитора, мръсния, гадния, пръдливия, свинския. И кожичката ти като я обрежате, като я обрежа малко бавно, после ще я взема и като огладнеш, ще ти я таковам над носа, ще я дам да я душиш и ще я върганем по муцуната, да миришеш, да я душиш, като някой убелка от луканка. И ще я дам. Въшло! Ще има той там, мамо! Да има той талия, мръсната свинската. Айде, ти се ръна груба пръдо. Няма да се занимавам тук с тебе цяла вечност. Ти си мислиш, бай Колю, не те позна, малко ти ума. Нямаш мозък. Не ме яд, че лъжеш. Яд ме, че не можеш да лъжеш както трябва. Личи си, че си дунда. Мри там на пръдо.